И какво става, хора, аз съм Детоксик. И днеска сега ще отворим две кутии. И после ще играем една компетка. Купил съм си два ключа, мисля да започнем с Хрома 3. Вие какво ще кажете? То някаква да кажете. Ай, отваряме го. 3, 2, 1, отварям го, хора. Сега ще се паднат уникалната пяйта ми, но все пак ще отворим. Да, ето. Пи 2000. Майко, хора, лошо ми е. Мисля, че се падна възможно най-тъпото. И, добре. И сега ще отворим следващата ни кутийка. От нея също може да е тъпо. И то сигурно ще е тъпо, но да пробваме. Няма да гледам. Да, хора, не гледам. Ще е тъпо. Да, тъпо е USB. Как си знаех, хора? Как си и знаех? Тези кутии са пълен шит, хора. Добре. Сега. Айде, ще цъкаме една компетка на... на Dust 2. Ще цъкам, защото хем заради по-бързо, хем... Я знам, цъкам се Dust 2. Лоши каше, ама... Ще трябва да чакам повечко за каше, пък не ми се чака. Цъкаме се. Не знам, що го сложи, хора. Сигурно ще ги разкарам, ама все пак. Между другото, това USB го имам. Няма значение. Да, хора, утре ми е рождения ден. И това ще бъде качено на 24-ти. На рождения ден. Мисля също да си купя Ръст или някоя игра. Ще купя от Steam да цъкам. Майко, хора. Добре, хора, изчезваме. Как гледам, то с нещо не да закача. Тъй че няма проблем, хора. Добре, не знам що, ама винаги просто почна да играя в так. Хора, пак. Добре, няма да успя да убия нито един, сигурно. От тия двамата. Добре, един го убихме. То това беше бот, ама. Добре. Фак, хора, фак. Тото си е патка аутист. Гледайте го. Те бати аутисти, хора. Добре, нищо не виждам. Фак, хора, фак. Добре. Играя с оръжията, които падат от хората. Добре, хора, очакваш се. Вземем лепенцето. И ще ръшкаме. Лонг. АВП. Сега, хора, не са стартни. Добре, разсега се. Ако не са стартни играта, ще садна. Да, ще садна, хора. Добре, хора.
Бай, хора. То трябваше без коп да го направим. Ама... Добре. Те са изи хора за сега. Фарма пътека ги гледам. Искам ака хора. Не знам, що не си взех ака. Ака или АВП? Аре, ака ще се вземе. Warm up. Винаги харчете парите. За код ви... Код си решите си харчете парите. Две хора са тос няма джойни, но ще садна. Фак хора. Ох, майко, къде са бе? What? О май гад, то скампър. Знаеш как ги мрази такива хора? Добре, стреснах съм. Ай, с помпа хора. За вас един кил правя. С помпа. Добре, Джоена, почваме. Hello guys. Very short. И хора са ръшкаме шорда. Това ми е... Ох, майка хора. Майка. Добре. Fuck you, турки. Ох, майко. Ох, майко хора, човек. Добре, то сега няма мутно. Цялата игра. Добре. Един беше изи. Ох, бъгва ми спие са хора. Добре, къде са тези бе? Те на бето. Стига добре. Ох майко, не мога оцеля този. Този бен бордаец. Слева один, заходи, слева один, убей его быстро. Добре. Стана един хора. Слева. Хора, нямаш. Добре. Бихме трима. Те на нашите пълни. Нупчета, ама. Какво се прави? Ще цъкаме с скаут. Go away, no B. Go away, guys. Ох, майко хора. Май не е фърли хубаво. Добре. Хубаво съм е фърлил. Точно там. Добре, хора. Ох, шорт. Добре, остана. Изи, хора, изи. Добре, този рунд беше хубав. Така някой емчица. Shut up, man! Shut up! Хора! Дори да ми даде инфотос. Като го разбирам. В смисъл, ако говори на английски. Добре, ама.
Ох, то другия. Ох, другия учи с хора. Добре, това беше гаден смок. Добре, не беше толкова скарен. Се замислим, не беше толкова скарен. Те са на лонга. Лонга са всичките. Добре, хора. То патрон няма тази симка. Се забравя да си купувам, хора, броня, ама няма проблеми. Кейсовите се паднаха, възможно най-тъпите айтеми, ама... кога се прави? Видите, с няма нещо да кликнат. Ще му смокна. Ух, майко! То си много мразя хора, като ми застанат така. Майко, хора! Шорт! Шорт! Го шорт! Чу шорт! Окей. Камп. Добре. Пай не. Сега нещо ще го убият, ако това е от друг. Добре. Аре, тръгвайте, бе! Омага, хора. Омага, тос. Жълтия майко. Мощността. Сега наша. Добре. Викам си няма да го уби, хора. Найс! Take him for man. Please. Okay. Please. Okay. No, drop me, no. Go away, again. Long, too long and short. Camp. I watch meat. В всеки случай ще смок надолу. Мит. Има някой. Добре, да, ето. На всеки случай ще си кампя. О, фак. Добре. Хора, то нямаше как да го убия. Шпищака, докато изкарам... Хубаво. Ох, майко! Behind you, man! Oh my god, man. Добре, хората, с компетка може и да... Йо. Да е такова, да я паднем. Ама... Маш се цъкаме. О, хората го оцелих. Добре. Опа. Абе. Ох, тос. Майко, то аутист ми взел. Ми взел оръжието. Добре, хора, бомбата. Ох, тя е на лонга.
Да, хората. Ох, майко, за тъгълчето кампят. Насякъде кампят хора. Няма как да я взема тази бомба. И да искам не мога. Така май сгалил да ги направим. Та. И там да ходим надалеч. Смолка. Този ги видях. Ох, майко, хора. О, майко! Папка очист. Ей, хора, аз съм на малко. Виж го. Вижте го този. Майко. Добре. Очисти този. Сега нашия няма да го уби. Ма има друг на шорт. Майко! Нуб, мен! Нуб! О май гад. Добре, хора, аз направо вече не знам с куда и... Най-стикна нещото. Колко мисля? Те нашите нещо, къде ги гледам. Шорт! Не знам как не му оцели. Добре, ще убиха един. Добре, хора, това ще да кажа. Шорт. Найс. Да може ще да кажа, всяко умра, нас ще загубят. Не, че съм някакво про, ама... О, хора, бъгна се играта! Пак. Хора, бъгне ми се играта. Вижте, хора. Играта се бъгна. Съвсем. За малко може би ми видяхте десктопа. Но сега отново се връщаме. Така. О, майко. Не знам това ко беше, ама просто е те. Да го фърлим, защото да има. Шорт. Ще има някой 100%. Ама 100%. Не. Те наши са на шорт. Окей. Чеми да плантваме, хора. Ух, майко. Имаше още един обаче. Добре. Хора, много съм смотан. Хора. Нямаше как да не го убием, хора. Добре. Майко. Бай, ние сме с 2 бота, хора. Направо трагедия сме. Чиста трагедия сме ние с 2 бота. Смятайте. Чайте, че са... Не, хора, фак.
Окей, значи. Добре, няма да ходим. Не, бота сега ще ръшни, ще го убият. Да, ето. Майко хора, как ги мразят, таки са аутисти. Фак. Майко, те са взели и ботовете. Нупти. О май гад. Plant, run. Too long. Watch long and plant, come on. One watch short and watch long. Okay. Watch. Short. Nice, man. Добре. Ние да ви кажа, хора, май с ботчетата сме по-добре отколкото. Добре, без броня ще играем. Again A. За всеки случай да ви кажа, не искам да рискувам. Ще смолкна. Нашите не искам да ги убият пак като кучки. А тука... Добре. Тук 100% има някой. Не. О, хора, как ми бъгва спейса. Бе, хора, то никак не го оцелих, направо не знам. Добре, хора, много съм нещо сега смотан с AWP-ци. Добре. Стига сме го миствали направо. Направо ми става лошо, хора. Айде. Не знам за колко фърлих, просто е така. Изкупим малък тик-найнчер към нас. Добре. Малко кампим пак. Добре. Добре, няма никой. Тук ще смолкна много и така. Колко да не се вижда. Шорда. Те нашите са били тук. Окей. Да плантвам, викам аз. То скоро как ма блоква. Но се изнервям така. Бре, трима сме. Ако не убият, поне знаем, че... Бе, хора. Не искам да се губя АВП-то. Не, хора. Добре, хора. На 5 станах. Играч на мача съм. На рунда. То сме спаси едва. Щях да умра. И просто това беше много добро. Short again and too long. Добре. Някой има блоква от другата страна пак. Фърлям за всеки случай. Колкото. Не. Добре. Не, лоша идея.
Вижте. Ей, хора! Добре, мразя си живота. Добре, какъв е шансът да ги направи? Сега ще умре. О, найс, мен! Найс! Добре, не очаквах да ги направи. Ама, ето че успя. Добре, имам шанс да ги бием. Да са капирам. Обаче не се знае какво ще стане, може да накамбекнат. Ние сме с 2 бота, хора. Ох, майко, тази ми кадърна бомба. Само да погледна от колко време снимаме. 26 минути. Добре. Нима блоквай ти! Не знам на кой говоря, хора. Стейчма. Като се изнервя и почвам да си говоря на български, нищо, че няма българи тук. Ох, майко. Come on, plant. One save meat. Plant man. One save meat. Come on, plant! What the fuck? Oh my god, man. You die. What the fuck? What the fuck, man? Reload. Okay. Come on. No way. Oh my god. Да, хора, наша умира. Се чуете. Да ви подскажа. What? Nice. GG, man. Добре, не очаква да ги направя, ама ето, че успях. Добре. Така. Не знам, що ще отида един път лонг. Не трябва, защото съм първи с бомба, но... Те ще отида шорт. Така малко ще ги поредуваме. Оп! What the fuck, хора? What the fuck? Еми, GG, добре. Те как наръшнаха тука, бе? Аз дори не очаквах. Еми, GG. Ох, как заби за защото нали лехнах. Нашите няма шанс, да. Този няма шанс да ги уби тримата. Да, няма шанс. Извади, като е лут. Ох, майко. Добре, 10 на 5. Пак ги волим 5 рунда. И сега сигурно ще камбекнат, ама няма значение. Come on, please game win. 3B2A, I go away. Please. Camp, don't rush. Save B and short. То сигурно... Да, двата бота ще смени. Що да е, хора? Те от... Набеса. Не, на мид всъщност. Ох. О, добре, хора. Това ми хареса. О, майко. Това ми хареса. Вижте какво става. Вижте, гледайте. Това ми хареса, хора. Тримата. Един след друг. Глави. Добре. Това ми хареса. 3B to short. Okay. Come on, man. Blue. Come on.
О май гад. Всеки случай ще смокна. Добре, навесам. На 100% съм сигурен. Да, умирам. Да, ето. Да, нашите умират. Come on, man! Oh my god, come on! What the fuck, man, what the fuck? Come on! Time, man! Come on! Oh my god. Run, man. Oh my god! What the fuck, man? Oh my god. Добре, хора, този беше аутист. Меко казано аутист, да го кажем. Ще гледам. Please! Win! Come on! Be or short. Добре, хора, сега тук ще има АВП-та, това го знам. Всъщност няма никой. Набеса. Добре, този го видяхме. Ох, майка. Добре, хора, добре. Come on, man. You die. Please, come on. Yes, you die. You don't have a chance, man. Добре, хора. Нямам вече. Аз ви казах, винаги като стана. Винаги просто като стана CT и губим. Come on, guys. I go. Drop me A4. Drop me A4. Blue. Drop me A4. Please, man. Fuck you, man. Хора. Чел на Б бързичко. Ето как кампя аз. И сега те са на мид, нали? Скъпаните кучки. Не, всички са на... Факт, всички са на... Да, всички са на шорт. Господи, хора, господи. То с помпа играй, смятайте. Още ми става. Ох, майко! Ох, хора, то нямам никакъв шанс, гледайте го, той е кампи, аз... Ох, майко, губим! Заради факаните руснаци. Губим, хора. О май гад! Come on, noobs! Да, губим. Аз че имам бил обаче. Go B, come on, rush B, run, man, run, go B. Сега няма го убият, хора, Добре, найс, come on, дефюз. Добре, убиха го. Аз ги убих тук тримата. Те слаха, господи, тортос. Не че аз купувам дефюзките, ама... Майчице, миличка.
Кой ми го лепиш навсякъде то стикера, бе? Че го лепна на главата. Мере, аз стоя мид. Макар че стиш да от шорт, сигурно. Не, ще отия шорт. Няма ходя мид. Сложа и тук един смолк и така. Колко да не се вижда. Малко се стрескат. Добре, това беше най-кадърната бомба. Добре, на лонгса. Да, лонгса. Фак. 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 Се стреснах, хора. Rush long, man. Rush long. Да, умеря на фил. Добре, бъгва ми спейса. Това е тъпо. Добре, точно не знам как го убих с глава. Добре. Бързичко. Не е честно, хора. Бота е мака. Аз чем набе, хора. Добре. Майко. Да. Рипи-зипи съм. Така да го кажа. Да, рипи. Добре, хора, къде са те си? Шорт. 100%. Няма къде. То с бомбичката нещо не му се размина много добре. Майко, хора. Бързо. Бързичко. Добре. Сега няма го убия, нали? Убил го. Добре. Хубаво е някой от ботовите да има АК. АВП. Ой, да ми се наложи. Случайно умреме. Добре, на първо място съм. Ще е хубаво, ако останем. Това не знам защо го направих. Ще е хубаво, ако останем до края на играта на първо място. Все как. Кой ти дава първо място? Добре. Ще се покажа и така лекичко, хора, и ще кампя. Ама тъпия бот ще ръшни, сега ще ми убият бота. Да. Майко, хора. Фак. Добре. Да. Гоби, мен. Би. Добре, 14-8 за нас, хора. Майко, аутист. О май гад, мен. Сега заради то ще паднем рунда. Но той без това ще да паднем, ама. Сега ще го наложи. Как познах?
Добре, стига хора. Ай, трябва да спечелим. Този с тяга, този циганин. Този клип ще го кача утре, а днес какво да кача? О, хора, кога измряха нашите тъпите, бе? Всяко направи из. Какъв ми е шанса за из? Какъв ми е шанса за из? Какъв ми е шанса за из, хора? Какъв ми е шанса за из? Никакъв. Noob, man. You noob. You noob. Вижте го, сега няма го уби. Добре, найс. Reload. B, man. Maybe. Хора, няма да го кажа, защото... Да, на B. Noob, man. Please don't... кой дам... Добре, хора. Трябва да спечелим. Айде ще се вземем това. И 5 секундчето. Сега пак са на B. Сигурен съм. Като дойдат на А ще е хубаво. Добре хора, този го помислих за другите. Стига хора, патроните как му минават на този циганин? Добре, днеска съм много нуп. Не. Да, стига де. Стига де хора, падаме заради някакви тъпи педалчета. Ние сега разпечелим и ще паднем. Go A. I go B. No B, please. No B. Те май не разбират. Те май са твърде аутисти. И за това не разбират. Господи, почнах да говоря на български с руски акцент. Добре, наби съм разбрал това. Нашия кампинет. Толкова ще иска. Rush tunnel. Добре, то са аутист нещо. Ох, майко! Да, на А е плант на.
Вече може и да не успея да стигна. Да, хора! Този тъп кампър! Майка му на този тъп кампър! Нуб тим! О май гад! Добре бе, хора, стига бе. Добре, ще играя, няма ще играя с най-тъпите оръжия на света. Най-тъпите, ама... Не, нубски такива оръжия. Please! Game win, okay? I fuck my team. Добре, сега ще седи и ще кампя просто. Сега ще седи и просто ще кампя. Като циганин. Добре. Ето. Изи просто. Скам ще кампя, няма стане там, ама. Добре, изи. Сега ако направя и сама ти май ми взех един кил. Добре. Шорт. Те ще го убият. Нашите са ще убие нашите. 100%. Те са слаби нашите. Добре. Треснах се викам. Няма стане тази работа, хора. Ще кампим до край. Ще кампим като цигани бомбата. Там, то спух са. Искам аз да го убия, то спух. Short, AVP, short. Nice, man, nice. Come on. One round. Добре, хора. 2 short, 3B, okay? Please, I go B. Short. Аз ще отида на B, хора. Какво се случва тук, бе, хора? Къде отиха всички по-шоци, бе? Да, не ще умря. То сега ще умря. Сега ще кампят половината. Толкова половината. Ето ги всички кампят. Добре. Един кампър замина. Добре. Фак. Добре, хора. Те с гранати ма стрелят. Снубски снайпери. Направо какво да ви казвам? Плиз. Хубавото е, че по неравни ще завършим. Ако не успеем да победим, поне сме равни. Това ми е сигурно, хора. Цяло интересна игра стана. Не, ще отида. Гоби, блю, би! Ох, майчице, миличка, нашия се сам ще усети всичко. Ще отида, да, е така поздно. Не, хора, няма, това не беше добра идея. Go be man, noob, come on, you die. Уф, хора. И да, ще има клипове с фейскамп. Господи, да ги пази. Please, come on, please.
взема. Види се. Добре. Плиз. Добре, хора, аз ще отида на Б. Така ще направим, да. Ще отида на Б. Добре. Тъпото е, че направиха в CSGO, когато те оцелят, да те слоуват. Преди не беше така. Сега пак никой няма дойде, наши пак ще измрат като кучки. Нали? И все още има някой. Има надежда да кампя. Моля те се, игра. Един рунд остава. Моля те, игра. Сега наши ще ги убият всичките. 100%, да. Първи. Дали мога да ги приброя колко ще убият от нашите. Добре, сега нашия ще умре. Fuck you, man! What the fuck? Fuck you, man! Fuck you! Oh my god! Oh my god! Oh my god! И това ще бъде всичко за този епизод, хора. Надявам се да ви е харесал. Ще има още опенинг. И да. Лайквайте клипа, абонирайте се и се видим в следващото видео. Чао!